Православната църква почита Свети Игнатий Богоносец. Според християнската традиция на този ден започват родилните мъки на Богородица и празникът се свързва с раждането на младенеца и прехода между новата и старата година. В някои райони на страната на Игнажден е първата кадена вечеря. От това кой ще влезе пръв в къщата се гадае каква ще бъде и следващата година. Ако полазникът е добър и щедър, той в дома ще има здраве и благоденствие. В народните вярвания са запазени много обреди и поверия. На този ден не се изнася нищо от къщата и не се дават пари на заем, а на трапезата се слагат постни ястия. Имен ден празнуват Игнат, Искрен, Пламен, Искра, Огнян, Огняна, Светлин, Светла, Светлана и други.